Ей, здравейте, пичува, съм Вак 300 и това е следващия от Minecraft Horror със Survival. И в този епизод ще ходих в недъра, както виждате, дигнал съм ниво още малко и събрах 49 кварц и мисля да го оставя в честа. Значи трябва по някакъв начин да направя толкова всички кварц. Ей, точно! Наблед, точно! Два стака са. Е, почти беседа, точно два стака. И да, в този епизод също аз между епизодите обрах градините, както виждате. И тук открих, гледах си един от епизодите и видях, че съм забрал доста торчове, имам и айрон. И ще взема малко да си направя 4 голден, да си направя такова часовник. Защото да знам кога се тъмба, кога се светлява, нали, и всичко. И часовник сега наблюдайте, прави се е така, за тези от вас, които не знаят. Ето в момента е точно обяд. Компас не ми трябва, обаче какво ми трябва, нищо не ми трябва. И всъщност този меч си го изпробвах, доста е мощен. Оф, трябва да направя още един трябва да направя още един по-голям чест. Да, това ще го премахна. Мах се. Ето по-голям. И да, ще си направя малко тук да ми се подрежат нещата. Ей така. Готово тук. Така, тук това. Голдена. Така, че и това тук ще вземеше да има малко синхрон, да се подрежат нещата, че иначе нищо не става. Това и емералдите, да, тези седла трябва да си ги оставя по конете, защото не знам какво става. Те забравих в миналия епизод, овче, че не спринтя. Това с конче, аз с конче, ети седло. Оф, ето, ще кидна. Магарто. Толком. И ето моя верен конер. Значи магарто не му трябва седло. Обаче на стария план му трябва. Ето. И той се е качил, както виждате. Обрах градините и сложих такива неща да е по-хубаво. Обаче те се качат върху тях. Ма няма нищо. И сега ще изявате, малко съм болен. Говоря малко по-така странно. И в този епизод предвиждам, че ще имам пак недърам, защото искам да отида. Значи нали наскоро го отворих и искам си хода там, защото има интересни неща. Само да че взема 3 айрон от свещението кайрон. И ще направим кирка, с която да се замъкнем до там. И това май се получи айрон плешер, пред не видях. Да. Както виждате, вече сме на лесно, не сме на такива дивоти като миналия път. И сега отиваме директно в нера. Пуф. Значи надявам се пигмените няма ме бият, защото между епизодите като ходих един излез и аз го набих, убих го, нали, в моя свят тук. Ето добре, пигмените са добре, пичове са. И да, сега ще забележите тук какво направих. Тук направих малко парапетче, обнових си пътя, да не фелвам, да не мога да падна, нали. Тук натам където копах не е нищо. И да, направих парапети такива, да е малко по-модернизирано, че да не падам. Аз ми е път доста копах, та дигнах 300 лева, обаче тия нагоре не съм, сега точно тек възнамерявам да изкопая. Да си дигна нивото, да енчант новшия и меч, така. Аз си искам меча ми да има там огнена атака, нали? В леко лагна. Искам да има огнена атака меча ми, много ми е важно да има. Да има нотбек и плечкосване и нищо друго. Са другите, ако ги има, добре, хубаво. И лава. Бегай бе. Така. Друг опуших се, така, сега запушваме. Тук готово. Стига ли отзад ли? Така. Оттече ли се? Оттече се. Тук бях стигнал на другите неща, ако ги има, добре дошло, нали, обаче искам задължително да има тия работи. Не. Така, тук няма копая. Ето те ще копая. И да, че яко, значи непрекъсно ни стрема меча ми да има огнен атака, защото емката те ударим, ти взима и демича и при това време гориш ти взима и се убия много по-лесно нещо. Сега да ви кажа, нищо не виждам, не виждам колко ми е левела, защото тук има едно delete, което се е появило и не знам как да го махна. Натисках delete, натисках всичко, но не ще да се премахне. Да. И така теф, аз в миналия епизод, всъщност като добих толкова много кварц, не знам защо, ма изхвърлих една част от него, като дигах 300 лева, изхвърлих една част в лавата, защото мислех, че ще добия толкова много трябва. Обаче после не един стак изхвърлих и после, после нали,
Дигнах 300 лева, имах само един стак и 14. И не трябваше да си го изхвърлям. И така, сега тук ще добием всичкия кварц. Аз не знам миналия път в този кварц, защото съм го видял, аз копах по-нал некъде натам. Имаше доста. И разкопах всичкия. Ох. Извинявайте. Ще се изкашлях. Не е прилично. Така, отдолу има лава, да не падна. Че и чувам някъде гаст, обаче надявам се, че не ме вижда. Защото ако ме види, няма да съм хепи. Никак. Така. Копаене. Всичко трябва да изкопая. Хубавото е, че дига много ниво. Лошото е, че троши кирките много лесно кварца. Ама много, много го чупи. Значи тази кирка беше чисто много, като тръгнах, гледайте колко се похаби. Така. Кварц на друго става. Аз накъде бях натам, добре да не се не изгубя. Така, ще слагам по едно саундблокче, че знам къде съм бил, да се не изгубя. Там има още кварц, отивам да го изкопая. Опет логаста, видяме. Хайде бързо към това. Към портала се приберем. Вау, падам, добре, не падам. Къде е портала само да знам? Ето го, горе. Прибирам се, спокойно бе. Падам! Леле, боже, къде паднах. Добре. Избягай, имам ли стрели? Имам и лък, сега ще го пребия. Така... Къде е гаста? Лава. Мале, помислих, че ще падна отново в лавата. Значи, не знаете какво чувство. Аз само говоря малко тихо, ама... Извинете, ако е тихо сега... Къде отиде гаста? Ето го бе. Ела тук. Аз пък точен. Аре бе! Уф. Чакай, я ела ти тука. Аре, стига. Нито веднъж не оцелих. Не, нямам стрел повече. Похабих всичките. Значи, този газ ще ме вижда ли, още ще ме вижда. Така че, по-добре си го обидам крушите и се прибирам там в моя си свят, защото гаста не е приятно, животинче. Така, бе, тука, пигменов, плаших се. Така, леко нагоре. Хай. Само да не отнесе портала ми е гадно, защото ако го отнесе, няма свърши добре. Заседнал завинаги в недъра. Какъв ще е то сървайл? Да, ще е яко недър сървайл. Ще го смериме, ако заседна в недъра. Така, добре, тука е тъмно, това не е хубаво. Обаче не е лошо, аз вече не мога да бягам. Явно храната ми е паднала, не виждам от делита, който стои тук. Това зомби не ме видя добре. Сега ще се нахраня. И тук айран пекох, обаче той се не е опекал, ето задължително ме се опече. Но ще опека тези пържоли. А да, и аз хляб си имам, понеже нали, обрах градините. Ще хапна така. Добре, има още явно. И още има храна. Добре, нахрани се, браво. И сега, опа, ще ида малко да поубия мобове. Основно скелети. Значи, мога да почна... О, ето пигмен. Те това изобщо не биваше да се случва. Елате тука да ви убием. Така, пигмен ще ме нападаш. Ти що си в моя свят, а? Убихме го, имаме и голден нъгът слезъби ли са. Мах себе, зомбак. Ах, колко ми е силен нотбека. Върна го, нека да си чака първи клас. Сега бързо лега и в къщата. Да не влезне, зомби да не влезне. И легнахме, супер, първа вечер. Не знам колко е дълъг епизод, не знам колко време снимам. И от кога снимам, защото изобщо не съм засичал, нямам таймер. Имам дел, обаче, махни се бе. Убихме, така. Добре, меч си ми е хубав, нищо че няма fire aspect или как е там. Крипари, значи сега този епизод, след като си направим кофа, естествено. Така, тия първо пеха ли се, опек се. Сега ще вземем малко айрон, 1, 2, 3 ми трябва. И ще си кафнем една кофа. И ще направим, ще започнем строежа, не ще направим. Ще го започнем, онзи строеж там с XP грайндъра, където е в онзи недър. Не от недъра, онази пещера там. И да, леко ще стигнем до него. Много не обичам така ходи, само губя време. Така леко, кокъл. И стрели, е това е.
следващия газ, този газ следващия път вие ми се заяви, дали сме с акцин стрели. Не че аз съм много точен, значи 30 стрели стрелях и ни една не го оцели, а добре, тук е осветено време и имаме ли нещо. Добре, от не да рак ще го направим това, защото сме пичове, така, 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 тука, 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 тука. Тука, тука, ето. Ready. Не е много ready, ама той чест трябва да го премахна. Пук. Хайде. Уху, тук имало разни работи. А да, аз верно ги оставих негови работи, защото нямах място. Но трябва да си взема и вода. Офи, тука. О, айран, супер. А, значи, и сега тук ще направим, как му беше името, XP grinder, значи гледай къде е водата. Да, не знам, и така, ето взимаме вода. И сега се качвам нагоре. Добре, качихме се и тук ще нещо, нека ще трябва да го затворя, защото иначе ще ми идват скелетите при мене. Така, тук ще потруша това. Оф, боже, господи, тук има. Така, о, водата къде отиде, бе? Браво. Ето вода, взимам вода. Виждате, взимам вода, не бива да изчезва. А, ще направя ни стълбички тук. Ето я водата и леко леко ще го сложа тук, ето, и да, идва идеално, така би трябва да се случва. Добре, този скелет да се не спалне, защото няма свърши добре. И още една чаша за вода ще ми трябва, не чаша, кофа. Тук, там се взема торчовете. Ей, оттам. Добре. Не е добре, ама е мой после, да е. Така че, задоволявам се с малко, така, така. Тук ще го направим. Така, надявам се ще ни стигне недер брик или рак или не знам какво е. Така, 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 оре. Значи имам една много хубава идея. Тук ще има малко по-надолу. Нямам табелка обаче. Какво са горе се чупи, бе? Абе, това е недер рак там. Така. Добре, тук ще струшим това. Това, това и това. Така и всичко ще извади тука. Аз тук ще направя едно, как му беше, как се правиш сега, тук, така, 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 добре. Леко-леко ще се го стане, значи леко-леко загинах, леко-леквам, така, и да, и тук ще ги удрям. Там нещо не се спалва, защото е светло, разбира се, нали. Аз съм осветил, нещо не съм направил как трябва, сега ще и да го поправя. И лека, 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 но, аре, тъмно е. Крий се, крий се, крий се. Не да ракет. Оп, не тук, не тук, не тук, бек, преби се. Да ще вижте моя not back. Какво ще кажеш, какво ще кажеш? Аре бе, умри бе. Ей, убих го. Ето. Та надявам се водата ще ги докарва към тука. И аз ще ги бия с моят меч. Буха. И да, това аз така, после ще го досъвършенствам. И това ще е за този епизод, да. Че вече стана много дълъг, да и даже ще го превключа. И аз съм пак Паталистът, харесайте клиповете, абонирайте се и чао!